Kardashian. Не мога да намеря собственото си гадже във Фейсбук. Хайде да обичам лево. Чакай бе, гей. Важни са абонатите, брат. Рафи, не мога да се крия войната. Фи, не мога да се крия войната. Фи, не мога да се крия войната. А, да, душата. What the fuck? Е, пак ще пиша на майка ти нещо. Малки баденчета. Ще има малки, не си на малки модърчета. Стервопаста, брат. Лицето. Лицето в окото, брат. Защото телефона ми пуска постоянно термопаста. Така. Манал гейнгбинг направих. Мана, значи най-добрата мълчи е педрал. Пускам за всеки, когато гадни се еби. Искаш ли номер на майка ми, брат? 0876. Обичам те, брат. You gay nigga! По-скоро се спира PlayStation, защото той е толкова тъп. Сигурен, че не знае как си направи офлайн мода. Краш, брат, колко може и това е? Това е най-доброто клюб. Това е най-доброто клюб, бабе. Знаеш как има? Чия съм и така? Знаеш какво са? Саму, мале, бата, бъде го. Чия съм кръпки? Край! Аз съм в това клюб, не мога. Не това! Край! Аз съм за това клюб, не мога, просто не мога. Не е това клюб, аз съм за това клюб, не мога. Не, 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 не. Знаеш какво са ти, бе? Паста не е гледите, просто на ранига, не, и суфър! Край, аз слизам. Край, тука беше. Причам на някаква маймуна. О, не, брат, умирам. Що е? Умираш ли наистина? Чакай, чакай. Тук нещо си. Какво? Жалко, но... Ти бери си, виж пак тулумбата, тогава да е корче. Аби ти виждаш ли я пак? Е, а пите майка ти дали са в детската градина, във рефлекс капам. Къде си, бе? Къде си, бе? При майка ти съм, при майка ти съм. What the fuck? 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 Гличка дружи, Лукаш. What the fuck? Педал, педал, ама съм те бела в тесния анал. Тъгла е. Кажи какъв съм аз. Кажи какъв съм аз. Генгста. Точно така, генгста съм аз. Няма го проваля, вярвай ми. Опа! Дай да не спри! Е, да вече го преба. Казах те да спреш, брат! Спокойно, Джастине, успокой се, ще го направим. А, добре бе, добре. Още съм. А, не, маха се. Защо казах ти да спреш? Спри! Е, да вече го преба. Казах те да спреш, брат! Да, той си гей. Да бе, брат, гей бе, гей, къде ти го писа, гей, харя са мъже. Как ще му напиши по меса? Да ти пише по меса ли? Искаш ли го? Good morning. Why are you gay? Who says I'm gay? You are gay. So. It's that rap phenomenon, Don Dada. Fuck Papa, you got the. Oh! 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 Oh!
Абе, едно е един кетчуп, две е друг кетчуп. Три идиоти. You are gay.